Привет, BTV! Вече знаете кои сме. Ние сме тези, които вие съзнателно и съвсем целенасочено саботирахте и продължавате да саботирате, като се опитвате да заглушите нашите протести. Не отразихте нашите действия и нашите мероприятия, целящи да събудят хората, но видно от случващото се през последните дни, не успяхте. След като вие ни криете от хората, ние решихме да напомним за себе си. Ако вие не искате да си вършите работата почтено, като показвате истината на хората такава, каквато е, то тогава ние ще им я покажем. Но няма да останете очаровани от това, което ще разберат. Ще им покажем всяка ваша манипулация и налагана от вас цензура, както и конспирациите на политическия елит. Вместо да карате невинни еколози да се извиняват, то ние държим ръководството на телевизията BTV да се извини на цялата нация за наложените над него цензура. За това, че направи поредица от машинации и инсинуации по време на организирането на протестите против закона за горите, че е за сбъдването на кошмарите на Джордж Оруел, че е против свободното споделяне на знания и информация между хората, че е против свободно мислещите и будни граждани, против свободата на словото, както и че дръзва да критикува будни граждани, които са изразили различна гледна точка от нейната по повод торент технологията. BTV направи, така че собствените и служители да се страхуват да отразяват обективно и точно събитията, защото знаят, че после ръководството ще потъпче принципа на всички гледни точки. В BTV в момента има само една гледна точка, тази на собственика и изпълнителния директор, който е акционер в Първа инвестиционна банка. Ние не сме против фоторепортерите и журналистите, работещи за тази медия, даже изпитваме съжаление за тях, защото осъзнаваме колко е болезнено да искаш да си вършиш работата съвестно и точно, да гонеш и отразяваш точно съответното събитие и после някой седнал на едно бюро да ти каже: това не се е случвало или това ще се отрази, не както ти си го подготвил, а пречупено през интереса на медията. Затова ние настояваме в най-скоро време BTV да се извини за всички извращения над журналистиката, които е направила в последната една година и докато все още има хора, които да я гледат. В противен случай ще считаме както BTV, така и всеки един техен рекламодател за наш неприятел. Ние призоваваме, не гледайте BTV и не пазарувайте стоки, продавани или произвеждани от рекламодатели в тази медия. Това ще е ответа на гражданите срещу случващото се в тази медия, която цели налагането на тотална цензура над свободата на словото и мисълта с цел обслужването на лични, корпоративни и политически интереси. Ние сме анонимните. Ние сме легион. Ние не прощаваме. Ние не забравяме. Очаквайте ни.